Какво става, хора, днес сме в Южен? По-бавно трябва да го кажем. Какво става, Южен? Ние сме хора. И сега кътва на дрона. Къде? Ще играем на импостър. Трима от нас знаят въпроса, един е измамник. Ако го хванем, ще има наказание за него. Брат, беше ми много сложно да го напиша на този лист, той прави така. M5 Competition. Количка, за да се играя. Въдица. Машина за пречистване на вода. Един предмет, който ще вземеш с теб на самотен остров. M5 Competition. Брат, мога иска да си джитка последните дни, брат, честно така. Има ли смисъл да отговарям? Брат, M5 Competition, ще се ожена за нея, ще лова риба с нея, ще карам пясъка ще дристиш, много ясно. Аз като лодка моя използвам. Количка. Аз написах много банално, защото първо мислих да взема телефона. Ама сетих, че там няма да има интернет. Ако взема кола да се джиткам като него, сетих, че няма да има гориво. Това написах количка да си играя като малки деца в пясъка. Може ли да има два импоста? Въдица, за да мога да фащам риба и да Добре, храня. въдица е добре. Да. Машина за пречистване за вода, защото можеш да издържиш 30 дена без храна, ама без вода не можеш повече от 7. Гласувай. Марто. Ванката. Иван. Иван. Как да предположа, че ще напише колечко? А чакай, Какъв ти е въпросът? какъв му беше въпрос? Какъв предмет би си купил, ако имаше неограничен бюджет? Какво ще е наказанието? Имам ли избор? Не. Ще отидеш да прегърнеш кравата, брат. Искам да тейкдауннеш кравата. Или да тейкдауниш е там унази къде минава. Не можеш, заговори, бе. Извинявай. Искам да ти дам ето това левче, защото си го заслужи. С какво? С присъствието си. Добре, благодаря. Заповядай, Нещо всичко трябва да най-хубаво. Не, Мерси за левчето. не за нищо. 18. 17. 16. 17. Колко най-малко годишна би започнал сериозна връзка? И още не знаят къде се намират 16 годишните, бе. Каква е разликата 16-17? Ами те и Това е 17. минималната възраст. Що 17? Защо 17? Аз ли? Защото съм на 18, правя 19 декември. А, ти си края на годината. Аз съм края. А 16 ми се стори много зле, брат. Аз съм на 19, 2 години разлика. Да ме underage се. Какво да рече? Знаеш ли закона какъв е тук или? Не знам, това 16 ми е много съспиша, И бе. на мене. Ами реално 16 с 0,9. Не, може и да са 0,8. Не, да, ма 0,9 стават на 16 тази година. Аз съм имал приятелка 0,8, така че... И усещаме някаква гадна енергия от тати. Какво? Ти си импостър, бе. Ама и Мартин ми е малко се спиша. 118. Защото видеото отива в YouTube, бе. Това е трудно. Аз просто се опитам да прочита поглед. Ати има някаква гадна енергия от него. Това гадна енергия, Ама бе. миришеш, бе. Гласуваме ли? Да, за Ати. Не, за Мартин. И аз съм за Мартин. Аз съм за Гош. Аз съм за ти. Ти ли си? Не. Кой е? Ати е. Знаеш ти. Защо го Знаеш промени? Какъв ти е въпросът? Един ден имаш дъщеря, на каква възраст според теб е нормално да си направи сефтето? Ето е кравата! Искаш да играеш на една игра с нас? Нямам време да се занимавам с глупости. Трябва да до другия вход. Да, виж до другия вход. Деси. Супа? Пилеш? Пица. В затвора си със смъртна присъда. Коя е последната храна, която искаш да ядеш? Тиквички. Какво бе, мен ли ме да гледа? Деси. Искам Гош да Деси, се как се аргументирам първо. Аз съм почти сигурен, че му знам въпрос. Аз мил, бе, защото не си имам приятелката. Да, преди да му веда и така за последно да ми е кев. Пилешка супа е много бейзик. Една топла пилешка суп с препечен хляб, като за последно, брат. След това направо да ме стрелят. Повтори пак. В затвора си със смъртна присъда. Коя е последната храна, която искаш да ядеш? Последно. Последната храна. Аз мислих грешно, бе. Аз си мислех, кое не искаш да ядеш. Тиквички, ще отмразя тиквички. Чакай, трябваше да го чуя втори път, че да го осмисля. Нещо гнило има тук. Според мен това е някаква стратегия, бе. Нещо Да си кажем, тук, да, ама той не, няма аз как чух- да... Аз чух, Да. аз чух, какво не Пица. искаш да ядеш и обясняваш Аз колко го обожавам обичаш. пица. Мога да ям пица постоянно. Давай, ти много харесваш. Не, аз Ати ми е нещо много съмнителен с тази пилешка супа. Що, какво искаш да... абсурд, какво значи? Добре, как ще ли беше храна, ти какво ще да напишеш? Едни ребърца, И тя и бе. Деси има ребърца, така че... С меден сос и барбекю. Буху. Сеш се. Фенси, motherfucker. Искате да гласувам. Аз съм за Ати. Аз съм за... Аз съм за Гошо. И аз съм за Гош. Съм аз. Аз съм... Казах ми, че Ати. Казах ми, че Ати. Задати въпрос
Кое е последното нещо, което си ял? Ти даже ме гледаше как ям там. Ама, някой ме търси по моя фона. Два пъти подред, а те 7 въпроса. Ние Това сме пъти играли беше тиги. по-съмнителен даже. Как е стола? Трябва да си спика някъде. Аре, дай в храстите, бе. Братки храсти. Аре, давай. Е там отзад. Нека майките бе в храстите бе глупак. Да, направо. Hell's Kitchen тука. При мен е. Ще ти покажа как се справиш с това. Във въздуха го цъгаш. Не ги бараш, не те нападат. Аз ги нападам и те не ме барат. Тренировки по бокс бъдат само да се бие с учените. Trigger warning. Trigger warning. Окей. Айфелова такова. Слик си го на ръба на скала. Самолет. Кюстендил област. На кое откачено място искаш да правиш секс? Не, защо винаги е той? Има ли нужда да се обяснявам, брат? Храстите на дупница и е истината. На центъра. При кокочките на центъра. На Добре. ръба на На скала, ръба бе. на На скала. ръба на Ама скала. на морето или... На На морето. морето. Не виждаш морето, а? В Корсинг. Айфел, такова няма ли много хора, бе? Nothing beats a jet to holiday. На Не. самолет. ще Ама отиде. отгоре или вътре? Толкова много. Върху него или вътре? Не, вътре в самолета, бе. Може и под него, тъй да. Има едно предизвикателство Мао Хай Клуб, където е на 1 миля височина да правиш нещо и искам да го правя, бе. Според мен е Гошо. Добре, аз гласувам за ти. И И аз аз. съм заед. Какъв му е въпросът? Ако убия човек, къде ще заровя тялото? Представяш си на гробището. Нямаше да го... Беца, колко ме я, че не се сетих. Аре, лед в гащите. Той мина Грасес. А къде така ще играя, мат? Сега тук да му стане пет. Какво да стане, брат? Той ще се прибере, брат. Fuck you, Тепето в Пловдив. Лагерите на морето. Парка преднароден. Чипелара. от кое място е най-неловкият ти спомен? Защо? С едно момиче го правихме там. Излагахме майка и че е дошъл цикъл. И майка ми за малко да ме хване. Чипелара, значи бях на ски там с баща ми. Паркирах се на един лек наклон, нали, да пикаеш, защото много ми изпикаеш, както преди малко. Ските тръгнаха напред. Вие не ме разбрахте, аз пикая и вървим пред и накрая се катурнах настрани и продължих да пикая, хопера. Аз съм склонен да го повярвам, че се е случило. Трябва да си изкарам леда от кащите. Не. Да, и продължи с Да, лагерите. и бяхме нали, на първи етаж Крейзи, и уж бе. имаше завеса пред прозорец и аз си мисля, че нищо не се вижда. Последствие разбирам от силно 15-20 човека, които минават и гледам как си вадят телефоните и така ме бяха снимали. Сега ще получим Айде. варианти. Айде. Аз взема Плодов. Ей, ти Благодаря. искаш. Аз искам Айде обикновен. А ти искаш и Пловдив. Не. Аз ще ти дам от моето. И си го поделил. Тест, Айде. тест. Това е добро. Къде Вземете си сито файран доброджанско. С малина. Много е добро, пожалям. Препоръчваме. Да си мустаците. Препоръчваме. Да, изтрици му сте. Колко от 10 му давате? 9,5. Дайте половина. Винаги има място за развитие. Си бао, моля да напиши си бао. Искам да чуя какво е само пред парка. Да, довърши си. Не е толкова впечатляващо, колкото си представяте. Бях на първа среща с момиче и дойдоха да ми правят интервю от TikTok. И ме питаха много притеснителни въпроси. Виж си Аз бях въпросите така, малък, да си- говорих глупости и това видео събра 700 000 гледания. Всеки го знаеше. Баба ми, треньорите на другите Що ме стигна отбори, до баба му, играчите. бе? Да, бе, що ме е стигнало Що до е стигнало баба до му? баба ми в селото, до Дупница. Но да, това е. Ама това с лагерите на морето... Добре, айде, гласувай. Аз Аз съм съм за. за Мартин. Не, аз съм аз за съм Марк. за ти, съжалявам. Значи сме 2 на 2. Ми Запомни. брат просто се оказа, че всичко се е виждало, пък ние сме били така се носим, някой е тук да са... Аз мисля, че Мартин капа, защото мисля, че това Аз е... мисля, че пак я ти, защото до сега само е бил той. Това беше така- много тъп аргумент. Мартин, Марто. Не съм аз, казвам. Импостор А, ти. би казал точно, че не е той. Аз Импостор мисля- ли си? Не. Ето, Не. казах ти той, брат. Съм Пикая ходил и на вървя ски, напред, момче. брат. Не, аз не съм те чул да кажеш. На тебе съм ти я разказвал. Никога пък живот. Сменям си гласа на Марто. Не съм. Айде! Казах ви! Казах ви! Брат, аз вече нямам шанс да спечеля още един рунд. Аз винаги ще бъда фолтаут на вече. Невестулка. Не, бе, стук. Хамелеон.
Таралеж. Хипопотам. Кое нетипично животно би си взел за домашен любимец? Представи си малък хипопотам у вас, брат. Аз искам да кажа, не невестулка, а онова от зоопарк, където откраднахме, как се казваше, от ледена епоха. Откраднал си ленивец. Я чакай Не малко. от ледна епоха, от ледна епоха. Бракониер. Колко ядеш от зоопарка? Деца двама. Коне малките, където опашките им са свързани. Да, не се Стана ли сетиш баш това опосъм? животно. Кам някакъв. Хамелеон, брат. Ти ще го Хамелеон, изгубиш да. у вас. Как ще го загубя? Това е толкова яко животно. Това не е вземеш хамелеон. нетипично. Много хора имат хамелеон. Еми, не си ли купуват много хора Не, хамелеон? брат, кой има Как си хамелеон? купуват, Не познавам един човек да има влечугите? хамелеон. Таралеж, брат. Таралеж може да си вземеш и от улицата, брат. Не е Как домашно живееш? животно, в смисъл той е просто За гощ съм много диво сейф. животно. Малко хипопотамче, брат, да имаш у вас. Ма чай, Представяш какво ли пише едно- хипопотам или малко хипопотамче, Да. защото има пигми хипопотама е различна порода от хипопотама. Брат, нямаш как да го събера, бе, брат. Брат, имаш две букви, просто почини от по-отляво другия път. Според мен въпросът ти е друг, Гошо. Представи си Хипопотам. декоративно хипопотамче у вас, брат. Ама, брат, ти щеш да напишеш хипопотамче, според мен въпросът ти е друг тук, наистина. Бюджета. Ако и аз Те са нямаше да бюджета, го те не мисля. порасват. Ама и аз нямаше да го мисля. Прекалено Ми аз тих ще я го мисли. мисля, брат, Ти защото... да, не, Брат, тук. Брат, вижда ли си как се рът хипопотамите? Брат, аз сега взема голям хипопотам, където е в зоопарка, Той има брат. хвърчикоптер отзад. Как ще го взема този Еми да го беше написал, брат. Аз гласувам за Марто. И аз съм за брат. Аз съм за Гошо, брат. Гошо е. А ти е много атакуваш тази игра, така че не е той. Повод, брат. Чакай, е това искам. Е това Ето искам. това. Мас. Погледни ме в очите. Гошо е, брат. Послушай ме. Погледни ме в очите. Виж го. Гошо е! Сменя да си гласува, Гошо. От кое животното е страх? Брат, хипопотамите са Как много... ще те страх? Брат, Брат, това мото е. брат, това тича с Скоростта, 50 брат. км в час, това има е захапка, по-опасното не Брат, знам това е колко крокодили. има, брат. Това е Знаеш де ли крокодил. колко човека познаваш? Аз само си да знаех, напиша да, и аз повече, тъжи, аз но съм има. от начало. Сложи. Сега ще седиш поне 5 минути като мен. Има ли още място? Поне един руд ще седиш. Ще им гепе парите на хората. Ще се Гледам да е гавря с така. хората. Ще открадна всички пари, до които се докопам. Обирна банка. Ни всичко е около пари, между другото. Какъв е въпросът? Времето спира за 24 часа. Какво ще направиш? Колко време е спрял времето или? 24 А, часа. 24 часа. Защо пита, нали? Го имаш на листчета. Спокойно. Значи са еднакви, Да, буквално. буквално. Брат, той моето Ама също, не, бе. не, аз съм много dedicated. Аз просто примерно всички тия Може джобове ги джобват въпроса от на едното Гошо да е нещо Не, знаеш какво е? Какъв е за въпросът? действието. Все едно не какво ще направиш, а Да. някакво действие Примерно, да трябва да е отговора. Банка, Какво престъпление би извършил? Ще Той моето добре. може да е, ще обера банка, брат. Брат, Може защо? Ама За си има да логика, спре за да се времето замисля. 24 часа, за да ограбиш банка. защото няма да има последствия, камерите няма да работят, брат. Как ще ме треснат? Аз ще отида, ще изпера парите Те някъде, просто- брат. Добре, защо ще се гавря с хората? Само Защото- това ли ще направиш? 24 часа, Буквално. брат. Че нямам да наебеш някак. Аз си Да. мисля, аз това исках да напиша, не се ба. Да, и аз по Не знам, просто на Иван е много, брат, 24 часа. Плюс това то гавра ли е, като никой не вижда, освен. Аз мога да обера всички Хиляда пари и начина в последния има. час Да, просто и- обикалям да, и да това- свалям това газ. беше- О, брат, не съм го мислил толкова дип. Или просто Знам, не си е че бил не такъв мисля въпрос, толкова че не си го дълбоко. мислил толкова. Не, или това. Гласувай ме. Гласувам те. Добре. Аз съм за Гошо. 3. Гошо. Аз го казах. Той попита колко часа. Пописах този въпрос. Какъв е неговия въпрос? Въпросът на какво престъпление ще извършиш, Да. ако няма последствия. Аз казах какво представление би извършил.